Ами най-напред честит празник на всички и се радвам, че сме се събрали тук заради тази чешма. Нещо супер официално от към речи и така нататък не съм си подготвил, но бих искал да кажа все пак няколко думи какво се правеше тук през последните няколко месеца и въобще така всички хора, които минаха и се чудеха тия сега за какво го правят това нещо, то вода няма да дойде тук никога и така нататък. Чешмата, може би си спомняте в какво състояние беше последните години и сега в момента има вода и като цяло е в този обновен вид, благодарение на една програма на фондация Бикос, то си пише и на табелката отзад. Капка по капка се казва. Идеята на тази програма е да се направят допълнителни източници на вода в населени места като нашето, които нямат ВиК. Миналата година, май месец, кандидатствахме по програмата, подобриха ни и съответно отпуснаха средства, благодарение на които чешмата е в това състояние, което я виждаме в момента. Да благодаря на братя Григорови, че откликнаха за пореден път на тази идея да се ремонтира нещо в селото и да се обнови нещо в селото. И на всички останали, които се включваха като доброволци по отделни дейности, няма да ги споменавам по имена. Повечето от тях най-вероятно сте ги видяли вече по снимките, които публикувахме и ще пуснем също така в близките дни. Както се казва, да ни върви по вода, тази чешма да е повод да се събират все повече хора тук, от това, което сме събрани в момента. И сега да дам думата и на братя Григорови да кажат по нещо, ако желаят. Името на брат ми. Всъщност, да, здравейте на всички, честит празник на всички. Днес е най-хубавия наш празник. Тази чешма започнахме да я правим. Всъщност, заслугата за това да бъде възобновена, защото тя е направена преди най-старите хора помнят, че може би преди 150 години. Това е турска чешма. От турската част на селото, каптирана умело на 100 метра нагоре. Беше пресъхнала, поради това, че че нивото на водата беше намаляло, друго, че имаше компрометирани тръби метални по трасето. И основната заслуга за това да оживее на брат ми, защото той преди година и нещо се зачекна с нея, опита различни варианти с пожарна, различни други неща, с спомени от стари хора, само че докарахме общо взето до никъде. Добре, че беше Десислав, взе нещата при сърце, отвори му се възможност да кандидатства по програмата, която осигури финансирането и благодарение на това нещата тръгнаха, тъй като всяко нещо, освен хора, иска и средства. Само че средствата без хора не раждат резултат. Всъщност цяла история се случи с тази чешма, да открием тръбите къде са прецакани, с извинения къде са компрометирани, да ги разкопаем, да вкараме един дълъг маркуч от край до край, да се молим Господу да пусне вода. А то стана така, че направо събудихме водния дух. Тук не можем да я спрем сега. Заради този факт имаме и неща, които ще завършим в последствие, тъй като толкова много вода тече сега, че няма как да спрем там, където копахме. Така че обектът все още не е завършен, има какво да се прави, има хората, които участваха в възстановяването на чешмата, ще ги помолим пак да се включат, когато дойде време и стане възможно да запечатаме изкопа. Огромна благодарност към хората, които се включиха тук и които участваха в това наистина, как да кажа, не толкова важно функционално дело, колкото важно от гледна точка на общността, която съставляваме тук. И да разберем и ние самите, и тия след нас, че няма нищо лошо в това да правиш нещо, което не ти носи някаква собствена полза, а носи полза на всички нас да се почувстваме като добри хора. От тук нататък, който минава от тук, нека да си пие вода, нека да седи да си отпочине. Ако е през нощта, има изградено и осветление, може и да го спре, ако иска, ако му пречи. Да дава Господ да има вода и на всички вас мир и здраве. Здравейте и от мен! Аз да кажа няколко думи от страна пък на ползвателите, защото съм виден жител вече на Хухла и тук на долната махала. И си представям как с менците ще тичам рано сутрин с китката за вода и ще ползвам чешмата. Първо да кажа, да доразвия темата на Христо за общността. Хора, разказвам навсякъде из България, ние много пътуваме за това прекрасно село и най-вече каква прекрасна общност е.
колко сте задружни. Направи ми впечатление нещо, получаваме камион с дървен материал. Само за 15 минути се събира цялото село, мъжете от цялото село, които присъстват тук и стоварват целият дървен материал. Това никъде го няма в България, разберете. Цялото село се събира вечер на седянка, хапвате, пивате, споделяте си. Просто българина би казал ебала. Да си ползваме със здраве. Тъй като златките са подготвили една питка за откриването на чешмата, да почерпим хората, освен ли? Ние по стар български обичай да направим една почерпка във връзка с откриването на чешмата и да благодарим от името на цялото село, значи от името на пенсионерския клуб, за хубавата дейност, която са предприели младите хора, като им пожелавам и много здраве и да продължават по същия начин традицията след нас. Хухла никога да не остарява. Благодаря. Да, най-напред дечицата нека да вземат. Заповядайте.